Аз съм и възпитаничка на този факултет по журналистика и това, което получих от факултета, беше много повече от общуване с науката. Получих едно общуване с невероятни преподаватели, които бяха, освен добри професионалисти, имаха добра обща култура, добра специализирана култура, те бяха и страхотни хора. Някои от тях и завзеци, мога да нарека. И моят любим случай от студентските години е свързан с доктор Младен Младенов, който беше режисьор в Българска национална телевизия и е направил едни от най-интересните и най-хубавите програми за забавни програми, новогодишни програми. Беше се съгласил за наша голяма радост да преподава в журналистическия факултет, водеше телевизионно студио. Аз, разбира се, бях се записала за профил телевизия, тъй като ми се струваше престижно, интересно и ходех с много голямо желание на неговите лекции, защото той разказваше много любопитни неща. Но какво се случваше обикновено с доктор Младенов? Той стоеше на втория етаж, там се намираше телевизионното студио, само че не сегашното телевизионно студио, а срещу деканския кабинет сегашния се намираше студиото. Той заставаше точно до стълбите и когато се качваха студенти към студиото, той ги спираше малко като фейс контрол. Ги спираше долу още преди да изкачат на полуетажа, преди да изкачат стълбите и им задаваше въпрос, който беше въпрос от обща култура. Ако отговореха, можеха да се качат по стълбите, ако не отговорят, стоят долу. Разбира се, той после ги пускаше пак да се качат и да влязат в упражнение. Така че един ден, когато отивах в телевизионното студио за упражнение, чух отгоре гласа на доктор Младенов, който ми каза стоп. Аз спрях и той каза: автора на Коварство и любов. По някаква абсолютна случайност знаех кой е автор на Коварство и любов. Казах Шилер, той каза: качи се при мен, изключително съм възхитена от тази работа. Защо питаше това Младен Младенов? Всъщност той не беше фейс контрол, той беше брейн контрол, може би. Тоест той проверяваше общата култура на студентите и беше много забавно, че питаше неща, които е учил във Виена, защото той има режисьорско образование, има интерес към драматургията. Така че изпитваше студентите, за да се качат по стълбите да влязат в неговото студио. Беше много забавен, после се разговаряхме за много неща. Дори там на коридора още започваше да разказва как е открил различни телевизионни водещи, като Нахид Тачева, като Бригита Чолакова. Започваше да говори за работата си в телевизията. Това е невероятен опит за мен. Това общуване с Младен Младенов беше най-прекрасното нещо, което и не само с него, всички преподаватели в факултета, освен общуване с науката, предлагаха и артистизъм, какъвто ми се струва, че в другите факултети и да е имало е в много по-малка доза, тъй като тук и спецификата на специалността е такава, че хората са артисти и това е прекрасно.